Наистина ли руски военни са свалили НЛО по време на рутинно обучение? Осъществен ли е някакъв контакт с съществата от обекта? Имало ли е пострадали войници? Отговори на тези въпроси и записи от дневника на редник Иванов само след малко във видеото. След падането на Михаил Горбачов и разпадането на Съветския съюз през 1991 година, много строго секретни материали от тайните служби КГБ изтичат в посока Запада и по-конкретно към разузнаването на САЩ. Появява се шокиращ доклад, базиран на изтеклите документи, който хвърля светлина върху мистериозен инцидент с участието на руски войници и летящ обект. Говори се, че документът съдържа 250 страници, които подробно описват случката и я подкрепят със снимков материал и свидетелски показания. През март 1989 г. руски военни, изпълняващи рутинни маневри в отдалечен район на Сибир, получават сигнал, че наблизо е засечен странен обект. Той лети на изключително ниска височина, но от радарната информация не става ясно какъв е засеченият обект. На войниците им е наредено да се прегрупират и да започнат да се приближават към обекта, за да разузнаят и получат някакви данни от първо лице. Обектът лети ниско над гориста местност, без да издава никакви звуци и има формата на чиния. Когато наближават мистериозните светлини, които се прокрадват между дърветата, те онемяват. Пред тях стои НЛО, което е на няколко метра над земята. В това време някой изненадващо изстрелва ракета земя-въздух по обекта. Той се строполява на земята и не след дълго от развалините се появяват 5 малки хуманоидни същества с големи глави и големи черни очи. Войниците наблюдават съществата и ги описват подробно. Освен външните белези, те забелязват странно сияние, което излъчват тези създания. Съществата не предприемат никаква агресивна атака, но очевидно са силно засегнати от нападението. Двамата войници, останали живи след случката, разказват в показанията си, че след като съществата се измъкват от останките на разваления кораб, те се приближават близко едно до друго, докато не се сливат в един обект, който придобива сферична форма. Сферата започнала да съска, да бръмчи силно и за няколко секунди се превърнала в огромна ярко-бяла топка, която изведнъж избухнала в страшно силна и ярка бяла светлина. В този момент 23 войници, които са наблюдавали феномена, били превърнати в камък, като каменни статуи. Само двамата войника, които не били облъчени от светлината, останали незасегнати и впоследствие оцелели. Скоро след инцидента пристига военен конвой с учени от Съветския научен институт. Те прибират останките от НЛО-то, както и каменните статуи. Районът е отцепен, а местните жители са инструктирани да мълчат. Според докладът на КГБ, учените от Москва, които са се заели със случая, докладват за непозната енергийна технология, която е способна да трансформира материята. След задълбочено изследване на статуите, те дават заключението, че източникът на енергия с неопределен произход моментално е променил структурата на организма им и на молекулярно ниво тя е същата като на карстовия камък или варовика. Запис от полевия дневник, 15 март 1989 година. Следващото нещо, което помня, е как всичко се обърна наопаки. Един от нас стреля по обекта. Мисля, че беше Николаев. Ракетата удари право в целта, а после излязоха те. 5 от тях. Високи, с бляскави тела, които сякаш се променяха всеки миг. Не изглеждаха гневни, но имаха осезаемо присъствие, което замрази кръвта ми. Старши лейтенантът викаше по радиото, но никой не отговаряше. Никога не съм се чувствал толкова малък. Старши лейтенантът ни каза, че тези неща никога не са се случили, че не сме видели нищо. Но аз знам какво видях и никога няма да забравя лицето на Николаев,
Застинал в движение, с ръка потегната към пушката си. Лицето му изглеждаше толкова живо и все пак беше камък. Понякога се чудя дали вътре в тези статуи те са още живи, дали усещат. Две седмици след инцидента ме преместиха в друга част. Казаха, че съм емоционално нестабилен. Може би са прави. Нощем сънувам тези същества. Сънувам как те идват отново. Само че този път няма да оставят никого. Надявам се, че греша. Дневникът на Редник Иванов никога не е официално потвърден като истински, но той ни дава усещане за нещо по-голямо, което остава извън човешкото разбиране.